Здравейте! В това предаване ще говорим за мечти. Даже за сбъднати мечти. И за да е още по-интересно, за сбъднати мечти в чужда държава. Когато пристига преди години в България, тя, нашия гост, не знае български, но си поставя за цел да стане най-известната рускиня в България. Коя е тя? Останете с нас! Знавам, че много харесвам тази жена, харесвам нейния размах, нейната решителност, нейната смелост, харесвам нейната упоритост. Всъщност, тя получи своята известност в България преди години като сексолог, а след това, тухла по тухла, като нова къща, започна да гради друг имидж. Този на треньор по личностно развитие. И направи това, което нито един българин до този момент не е направил. Обучи повече от 30 000 души. Нейните фенове към момента са във Фейсбук са над 360 000. Стотици са благодарни, стотици нейни ученици са благодарни за това, че тя, заедно с нейните семинари, съвети и напътствия, успяла да промени живота им към по-добро. Тя имаше 12 години щастлив брак в България, а сега има още по-щастлив брак, но не с българин, а с грък. И съвсем скоро беше нейната романтична българо-руско-гръцко-английска сватба. Гост на богиня на високи топчета днес е Наталия Кобилкина. Здравей, Жани, Наталия. Жани, колко хубаво си го казала. Ами ти заслужаваш това. Само, че не 30 хиляди сме обучили. 300 хиляди. 300 хиляди. И не 360 хиляди, а 370 хиляди. 370. Всичко друго е вярно, така че вървим с големи наистина обороти, мащаб и размах. Благодаря ти за това, че в малкото време в Стара Загора отдели част от наистина натоварения си ден, за да бъдеш гост на това предаване, което, чието заглавие всъщност е вдъхновено и от твоите семинари, защото ти там налагаш този образ на съвременната жена като богиня. Аз вярвам, че всяка жена е богиня и това е заложено във всяка една от нас. За съжаление, ние сме го забравили и ние търсим мъже да ни направят богиня. Скъпи моите жени, ако ти си богиня, ти сама трябва да си направиш богиня и ако ти си правиш богиня и тогава правиш своя мъж бог, тогава той ще ти връща жеста и ще се държа с теб като с богиня. Но това започва от теб. Щастлива ли си, ако трябва да оцениш щастието си в момента от 1 до 10? Много съм щастлива. На момента само моля Господ Бог да ми го запази. Нищо не искам да променя, да вървя по същия начин, да всичко се случва. Събуждам всеки ден много щастлива. И просто пожелавам на всички хора да имат щастие, да обичат живота си. А любовта ли е причина за това щастие или не само? Аз вярвам, че любовта е следствие. Но ако ти живееш в любов със самия себе си, ако ти е хубава със себе си, тогава можеш да намериш любовта и с всеки друг. Аз често казвам на мъжете ми, аз съм щастлива и с теб и без теб. Аз принципно съм щастлива. Аз съм щастлива с пари и без пари. Аз съм на природа, тази съмах ники пари няколко да ям. И ядохме тогава хляб. Но се смяхме много и се забавлявахме. Така че нито пари, нито брак, нито секс, нито деца, липсни деца не ни правят щастливи или нещастни. Ние абсолютно избираме как да се чувстваме и условия няма значение. Ти решаваш какъв да бъдеш. Ти откри Такис след наистина един щастлив семейен живот с българин. Означава ли това, че всеки човек трябва да търси своята истинска половинка, дори тогава, когато има партньор до себе си, Наталия? Ние имаме много хубав семинар за хитруши, да, в който обяснявам различни типологии, типажи, архетипове на мъже. Да. И когато ти си млад, ти можеш още да не знаеш коя си ти като жена. Тоест, за мен наречим Секс е града, един от култови филми. И аз вярвам, че всяка жена притежава повече или по-малко образ на една от героини. Да. И тук това, което е важно на жена да направи, да научат какъв образ съм аз. Кейрил Брачоу ли съм, такава ликомислена пиперутка. Миранда ли, бизнес дама, която върви към целта. Саманта ли, жена, която е революционерка, правооткривател, иска неки новини да прави. Или Шарлота, която търси дом и семейен уют. Когато аз съм на 20 години, аз не знаех коя съм аз. Жена към 30 години, тя вече има кристализирана визия, коя е тя, защо е тук. И когато ти знаеш коя си ти, тогава ти знаеш кой е той.
И в това, което съм аз на момента, моя бившия мъж, той не е отговарящ на този архетип. Uh-huh. Нито аз съм за него, нито той за мен. Uh-huh. И сега от тази гледна точка, знайки коя съм аз, много лесно мога да избера мъж правилния за мен, не знам uh-huh. кой е той. Uh-huh. И затова много хубав брак имам на момента, както имала съм и предишния хубав брак, но просто по различни начини. Ти говориш в твоите семинари за раздяла с любов. И аз съм убедена, че това е правилната раздяла. Може ли да обясниш малко повече за това? Пак малко зависи от архетип на мъж. Ако вашия мъж тип търговец, там раздяла се случва като сделка. Тоест много добре е изчислена. Кой колко взима, колкото повече пари ще му дадеш, толкова по-лесно ще се разделиш. Чисто взима всички пари той. Ако се разделяме с творец, като беше мой случай, там раздяла се случва много лесно. Там винаги жена е ни център за развод. Винаги тя решава, че вече време е дошло и на нея се иска нещо различно, някакъв мъж като по-активен, по-инициативен. И за съжаление там мъж се остава в много трудна ситуация, т.е. че е много нещастен. Това е мъжа, който имат нужда от жена локомотив. Жена, която като влак влачи цялата ситуация, т.е. след нея като я следва. И тези мъже принципно, има мъжете са гениални, фантастични, много умни, но на тях не трябва много силна и оправна жена. Там раздяло се случва лесно по инициатива на жена и по-скоро мъж в тази ситуация страда. Ако раздява се с мъж първооткривател, там обикновено хора просто ако нямат вече обща мисия в живота, ще е много важна мисия с такива хора, те се разделят, че нямат общо допирни точки, в случай по приятелство и се случва на приятелски начала. Ако раздяла с владетел, там тя почти не е възможно. Да. Тези мъже не пускат жени, ревнуват, гонят ги, наказват ги, отмъщават, взимат всичко, правят всички възможни простоти да я задържат и наистина там за раздяла за любов малко трудно можем да говорим, за съжаление. И влизайки в такива връзки, бъдете готови, че раздяла с тези мъже това е война. Истинска война, в която една жена губи. С какви въпроси най-често те търсят хората? Какво искат от тебе? С какво трябва да им помагаш? Най-много напоследък хора ми търсят да намерят своята половинка, своята любовта. Имам усещане, че хора просто не се срещат като любов и не се намират своята любовта. Тоест любовта е нещо, което на момента много куца. Лошото е, че жените толкова гледаха филми за красиви, богати, успешни мъже и тя, независимо как изглежда тя, на колко години тя, какво представлява, тя мечтае за някакъв много богат мъж, който ще разбере каква принцеса е тя, ще се влюби в нейната красива душа, която е скрита под излишни 50 кг и да просто прецени, че тя е негов идеал, който разбира се няма как да се случи. И тя се остава накрая разочарована. Тя каза, аз не искам обикновен мъж. Но извинявате тогава, когато трябва да правят всички нормални мъже. Да се обесят ли? Мисля, те също имат нужда от жените. И с това лошото е, че жена с години има все по-високи критерии. Тя каза, аз толкова години съм чакала, че сега имам толкова много претенции, той да е някакъв идеален. Тя има все по-малко какво да предложа. Тоест тя остарява, намалява детеродна способност, бричките се появяват, претенции са много, няма тази детска наивност, невинност и така нататък. И тук би трябвало да намалиш критерии и да намалиш това, което търсиш, да правиш повече компромиси, а не обратното. Ако жена не го направи, тя за съжаление се остава сама. И моята задача е да намеря възможност да дам на жена информация какъв мъж наистина би бил подходящ за нея и да работим или да увеличим нейната цена, т.е. да работи върху себе си, да развие женските си качества, или да намали критерии, да избира по-обикновени мъже колеги, които са на съседното бюро, да, не са милионери, да, не са живеят в Нью-Йорк, но имат си апартамент в Младост, наречем, в Люлин, имат си възможност да имат жена и могат да и дадат деца. Жени, намалете критерии. Ще имате по-голям шанс да имате мъж до себе си. А кой е най-големият комплимент, който си чувал относно помощ, която даваш на твои клиентки? Или клиенти? Аз бях на един басейн, в един минерален източник. Дойде при мен една възрастна дама към 60+. И тя ми каза, о, Наталия, толкова съм ти благодарна. Цял живот живее със свекърва. Бях на един от твоите семинари, как да постигнеш своите мечти. И ти там каза, че трябва да мечтаем с мащаб. И аз реших да ти повярвам и си пожелах собствената си къща. И за мен това е абсолютно невъзможно като цел. Обаче аз започнах да действам, имах едни дългове, помоля да ми ги върнат, получих едно наследство, да му успокоих връзка с баща ми, той изведнъж дал ми много пари. И накрая момента аз съм на моето собствено жилище след 60 годишна възраст. И толкова съм ти благодарна, че имам моя дом.
Всеки ден ти благодаря. Аз бях много щастлива, че тази жена има дом. Ще наистина много важно да имаш дом. Много благодарна съм за комплименти за хората имат деца, когато се преминяват жени с лекота след семинари. Много съм благодарна, след като имах моята сватба. Дойдоха супер много гости, които бяха моите клиенти и отвориха много бизнеси. Една жена дойде от Лондон. Тя каза, аз купих се къща в Лондон след твоите семинари по изобилие. И толкова съм ти благодарна и подари много голям подарък. И аз бях много щастлива, че хора купуват се къщи, правят се бизнеси, забременяват и много сватби. Много обичам като моите клиентки, които нямаха мъже, не им се получаваха връзки, получават покани за брак, сватби, голямо щастие. А колко си ставала кума? Ох, и много. Колко покани си покани? Аз по-скоро колко съм приела покани. Да, да, разбира се. Получавам много покани, да. Но няколко пъти, към 5-6 пъти бях кумаш. Това е ангажимент, отговорност, която не винаги поемам. Да, разбира се. Наталя, ти имаш много популярни семинари, гейши, изобилие, академия за победители, академия за треньори, които са много посещавани в годините. Кой от тях ти е любим? Имам три любими семинара в различни формати. Любимия ми гейша, за мен гейш това е класика, това е необходимост, това е нужда на всяка жена. И моята гейша празнуват живот преди и след гейш. Това е нещо фантастично, което съм направила. С години съм го развила в различни формати, има и онлайн формат, има и групов формат, който на по-ниска цена. Но гейш това е нещо, което много трансформира живот. Втория изобилие, обожавам този семинар, след него хора забогатяват и това е реална работаща система за изобилие. И трето, Академия за победители. Треньорска също е много хубава, но победителска ми е слабото място. Това е най-добрия семинар. Там просто пренаписвам, презареждам цялата матрица на хора. Всичко това, което те не подозираха, че могат да имат, там това се въплъщава. Там те го имат и там те преотварят новите си възможности и правят огромни трансформации след това. Огромни. Той е много тежък ретрит, 8 дни, правим го август, месец 3, 11 август. Но това нещо, което живота никой няма да е същия. Това за мен наистина голяма щастие да правя Академия за победители. А ти кога срещна своята Академия за победители? Кой беше семинара, който теб те обърна въобще към този тип знания, понеже си била бизнес треньор? В моя живот има няколко важни учители, за които аз съм много благодарна. Специално, когато аз бях бизнес треньор, съм имала бизнес обучение и бях много далече от тема секс. Аз се го учих, но не планирах да се занимава с тази дейност. Попаднах случайно на един семинар на Златни пясъци с Сигурни Завибатико, семинар по секс. И беше ми толкова трудно, толкова странно. Някакви хора нещо правят, някакви сексуални практики, разговори за секс, поделени за секс. Беше толкова странно и толкова страшничко. Много пъти исках да бягам направо, не издържах на този семинар. Но издържах го и това ме преобърна много летва. Просто по нов начин започна да виждам секса, тялото си, отношения с мъжете. И толкова се промених, че след няколко месеца напусна бизнес сфера, за която съм много щастлива. И започна малко само с личностно развитие, сексология. До днешен ден организирам семинари на Игор с удоволствие. До днешен ден има фестивали на Златни пясъци. Сега ще има юли месец. Добре дошли там. И това е много преобръщащо, когато ти притежаваш своята сексуална енергия и наистина се наслаждаваш на секса. Друг това е любим учител? Също има много учители, които Милан много го обичам. Той много ми отвори сърце, израелският треньор. Той след него семинар за сърце направо ревах, станах, беше много мощно. Марго Анант във Франция беше много мощно. Семинари по инсайт много ми дали, също помогнаха Есенс. Много добри учители съм имала през живота. Ото благодарна съм и всяка книга ми е учител. С години все по-трудно намирам семинарите, би ми вдохновиха. Защото имаш много знания. Вече да, има много знания и умения. Навсле бях сега при Мариан Аткинсън, също беше интересна опитност. Но все по-трудно намирам и с удоволствие, като намирам, го правя. Един от най-полезните ретрити ми беше Випасана в тишина, като се останах сама със себе си. Това е много мощен процес. Но да бъдеш това, което искаш да бъдеш, трябва да минеш през много семинари. Книги, семинари, опитност, много рядко човек сам може да го направи. Това е като училище. Ти няма как да знаеш, ако ти не си мина през училище. Просто това е необходимо. Аз много съжалявам, че няма по училища семинари за деца,
които просто вървят успоредно с учебна програма, някак се го мислят за неважно, това е супер мега важно. И аз вярвам, че ако би били добри семинари, поне няколко часа на седмица за деца, би били коренно различни хора, mm-hmm. личности и деца. Mm-hmm. Много искам да те попитам нещо. Тъй като много хора мечтаят, имат големи или по-малки мечти, но в някакъв момент не се случват тези мечти. Кога трябва да пуснем една мечта? Кога трябва да спрем да вървим към нея? Питам те, защото ми направи много силно впечатление. Ти преди години много говориш за твоята голяма мечта да живееш в Лондон, да бъдеш бизнес треньор, да бъдеш много популярна в Лондон, а всъщност се случи друго. Спираш тогава, като не върви. Mm-hmm. Има мечти, които им трябва време и да озрееш за тях. Наречем, аз преди години много иска да работя в Испания също е. Mm-hmm. И опитахме там да направим семинари, не се получаваш. И аз просто го оставих и казвам, щом не се получава на момента, ще му дойде време. Mm-hmm. И след 2 години той дойде по много спонтанен начин, дойде жена, която да направи Испания. Аз бях абсолютно без никакви очаквания, като ми питвахме преди години, нищо не се получи. Обаче този път се получи, беше с такава лекота, с такова, но на един дъх просто. Mm-hmm. И виждам, че когато човек е готов, той само се случва. И ако нещо не ви се получава в живота, просто не ви дошъл момента. Изчакайте. И всичко трябва да се случва с лекота. Всичко трябва да бъде с лекота и много простичко. Ако няма простота, ако няма лекота, нещо бъркате. Вселената никога не прави някакви сложни ходове. Всичко толкова елементарно и просто. Лондон ще дойде, когато му дойде време. Но знам, когато съм готова, когато това наистина ще да правя за мен и за всичко останало. Така че всичко идва на време. Добре, една серия от блиц въпроси, ако не възразяваш. По колко часа на ден работиш? 14. Какво те разплаква? Баща ми. От любов. От любов. Може да се го обичам. Кой те разнива най-много? Моя мъж. Обичаш ли да ходиш боса? Постоянно, ако мога. А гола? Още повече. Още повече. Море или планина, Наталия? Море. Uh-huh. Китай или Индия? Как? Китай или Индия? Или Индия. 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 Добре. Приятелки или приятели? Приятелки. И тук да те попитам, възможно ли е истинско приятелство между мъж и жена или винаги секса се намесва? Винаги някой иска. Или, трябва да има или секс, или интерес. Mm-hmm. Ако няма едно от двете, това е невъзможно. Само може да са бизнес партньори, тогава би могло да бъде. Mm-hmm. Или един иска да прави секс друг, защото ако няма интерес, не е възможно да сте приятели. Mm-hmm. Тоест просто един иска, но се стиска. Добре. Колко пъти в седмицата спиш у дома? 2 дни на седмица. 2 дни. А къде е у дома за теб? В София, но с моята пътуване аз днес събуждам, казвам, Боже, в коя държава, в кой град съм аз и малко ми трябва време да сетя къде се намирам. Каква книга имаш на нощното си шкафче у дома? Някакви психологични книги или понякога взимам някакви смешни романи. Да се разтоваря. Добре, колко чифта обувки имаш, Наталия? 20. 20? Добре. Кое е най-голямото чудо в твоя живот? Моите родители, много им се кайфят, как се пътуват, танцуват, кайфят се на живота, голяма радост. Изброй 5 твои добри навика. Винаги оправям леглото. Uh-huh. Винаги измивам грима, никога не лягам с грим. Uh-huh. Пия много вода. Винаги благодаря абсолютно навсякъде за всичко. И нямам никакви дълго, винаги всичко връщам на време. Да започнахме тази наша среща с въпрос за щастието и така, че си щастлив човек в момента. А какво означава човек да е успешен според тебе? Успешен човек, човекът да живее по своите стандарти. Uh-huh. Тоест за един човек стандарт е едно, за другия е друго. За един човек начин стандарт да имаш 3 деца, за други да нямаш деца, за трети да имаш милиони, за четвърти да имаш 5000. В зависимост какво ви е стандарт, успешен човек да живее по своите стандарти и постигна това, което той иска. На него му стига и той удовлетворен от това, което има. А успех и победа синоними ли са? Победа това е пътя към успеха по-скоро. Тоест, ти всеки ден правиш малки победи, ясно като побеждаваш себе си, своите лоши навици, своите страхове, своите чувство на вина или на обида. Това са малки победи, които ти водят до успеха. А ти имаш ли още какво да побеждаваш в себе си?
Имам със сигурност. Аз значим не съм екстремен тип. Би било, може би, интересно да пробвам някой ден някакви екстремални видове на спорт. Не съм майка още, също още предстои това да науча. Да. И сигурност там ще ми чакат много победи с майчество и всичко останало в тази част. Не бих научил още някакъв нов език. Гръцки ли, още някакъв... Ще ти се наложи, може би, гръцки. Да, бих подарила английски, това ще е голяма победа. Бих преподавала на английски, това би било ми такова предизвикателство да водя изцяло на този език. Бих се проживяла в някоя друга държава, да пробвам просто така. Така че има още много... Бих пробвала да карам яхта, и така да развихрям мащаба. Ти умееш да го правиш това, да развихраш мащаба. А какво планираш в България в следващите месеци в посока на тренинги, на твоята работа? България на момента активно развиваме семинари, които имаме за гейша, за изобилие, ще си много програми. Август месец 4-11 ще правим академия за треньори, основния треньор. Тренингът е само 35 човека. И там идват хора, които искат мащаб и развихрене. И правим, активираме новите полукълба в мозъка. Наричам човека ме страх от доверие. И той цял ден завързани очи. И някой го води. Храни го, води до туалетна, навсякъде. И щеш, не щеш, това се активира в теб доверие, което ти принципно нямаш. Тоест мозък започне да работи. Или страх от обвързване, с някой ти завързва, и цял ден си завързан с някой. И щеш, не щеш, ти започнеш да се доверяваш на някой друг и да бъдеш в контакт с някой друг. Или страх от бременност, играят на бремени. Тоест най-различните упражнения, свързани с това да отключиш своята енергия. И различни семинари в тази посока, различни семинари по градове е основното. Аз замислям се да направим такава дълга академия за тренерство, може би една годишна, с някакви партньорства. С моя мъж планирам да отидем до Америка, малко там да поразглеждаме. На следно пътешествие? На следно пътешествие почти месец искам да отидем да видим какво се случва там. Така че планираме едни семинари на Кипър, мисля да направим една група. За Австралия се замислям също, Австралия, Нова Зеландия. Така че такива планове. Но надявам се в близко време да се на майка, така че чакаме да се случи, което Вселената ще го даде. Да, да. Това е също. Добре, би било пожелавам ти много от сърце. Добро. Знаеш какво искам да те помоля на финала на нашия разговор? Много хубаво разказваш една много поучителна за мен история, не само за мен. Историята за глухите жабки, за глухата жабка. И искам да я разкажеш на нашите приятели, зрители, защото в България е пълно с чуващи жабки. В един ден решиха да направят състезание, коя жабичка е най-бързичка. И слагат 20-30 жабички, отстрани има зрители и жабички започнат да скачат. И зрители през цялото време казват, боже, колко ба сте грозни, къде сте тръгнали, никой няма да успеете, как ужасно изразявате своите звуци, за нищо не ставате. И постепенно жабички започнат да се отпадат. И наистина, къде съм тръгнала, колко ба съм грозна, колко ба съм стара, за нищо не ставам. Една жабичка обаче тъпо упорито продължава да върви към финала. И накрая тя успява и оцелява, стига до края, първата е доволна. И всички отидат към нея и казаха, как успяхте? Толкова хора ви караха, казваха ви лоши думи, върхи това и вие сте на финала. Жабичка е погледна и тогава всички разбраха, че тя беше глуха. Така че бъдете глухи жабички и вървете към вашата цел. Хора винаги ще ви казват различни неща. Не ставаш, къде си тръгнала, стара си, млада си, това невъзможно, ти си жена, ти си мъж. Не те пука, просто ти по-упорито следваш своята цел, знаеш на къде вървиш, това си го искам и не ме интересува какво мислите за мен. Това е много важно да си го наложите. Това пожелаваме на нашите зрители или още нещо искаш да им пожелаеш? Пожелавам да правите всичко с любов. Правиш ли всичко с любов, работиш ли с любов, виждаш ли с любов, гледаш ли с любов, готвиш ли с любов, всичко ще дойде. Нямате ли любов, нищо няма да се получи. Пожелавам ви много-много любов. Благодаря ти, Жани, уникална си. Благодаря ти и аз, Наталия. И аз на своя ред да ви пожелая да бъдете здрави, обичани и вдъхновени, разбира се.